Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа как аз почиствам своята кожа след всеки работен ден. В работата ми има страшно много прах, който попада не само по ръкавици, ръце, дрехи, а за съжаление той прониква и в самата кожа. Необходимо ми е много добро почистване на кожата в дълбочина, за което аз използвам уредът на ZeitGard, за който спокойно мога да кажа, че това е салона за красота във вашия дом. Уредът има 4 приставки. Започвам с приставката за почистване на лице. Ползвам тампонче и тоник за почистване на лице, също на ZeitGard. Тоникът избистря и успокоява кожата. Почиствам хубаво цялото лице, шията. Ще ползвам също и почистващия крем, отново на ZeitGard. Нужно е съвсем малко количество от почистващия крем да нанесем, буквално точици. Нанасям навсякъде по лицето, по шията. Впръскваме тоник или вода по кожата. В случая аз ползвам вода. Започвам с първата приставка от уреда. Това е четката за професионално почистване на кожата. Хубаво почиствам навсякъде, движа я отдолу нагоре и отвътре навън. Усещането е изключително приятно. Уредът за почистване с 4 приставки е произведен в Германия и е с регистрация за патент. Втората приставка е за пилинг на лицето. Кавитационният пилинг с иновативна ултразвукова технология позволява прецизно премахване на мъртвите клетки, замърсяванията и излишния себум от порите и космените фоликули. Преди употребата му напръскваме добре лицето, шията с вода. Повърхността трябва да е много добре омокрена. Държим уреда на 45 градуса спрямо кожата. Ако се наложи, впръскваме допълнително вода. Преминаваме към третата приставка. Това е приставката за изглаждане на лицето. Ползвам кремът на ZeitGard Beauty Diamonds. Отново се слага много малко количество, буквално точици по лицето. Кремът е от серията за стягаща грижа срещу стареенето за възраст над 40 в случая моя и укрепва кожата и видимо намалява бръчките. Отново е необходимо добре да омокрим лицето. Приставката е с ултразвукова технология и осигурява много по-дълбоко проникване на продуктите, които сме нанесли. Искам да ви кажа как след тази процедура самата аз усещам как кожата ми диша. Чувствам я свежа, олеква ми, чувствам я стегната, хидратирана. Страхотно е. И това е вече четвъртата приставка, която може да ползваме за тяло. Тя е за масаж на тялото. Можем да ползваме да масажираме ръце, крака, корем, дупе. Ако има също така и зони с целулит. Тази приставка я ползваме с активиращ крем за тяло с стягащ ефект. Това е грижата, която аз полагам за своята кожа. Ако имате въпроси, пишете в коментар.